Здравейте, как сте? Днес ще направим едно пробно опознавателно по трасето на Търново утре, състезанието, което ще се състои на 13 април. И нека да започваме. Това е самото трасе. Късият маршрут, 33 км, на него съм се пуснал. Другият е 60 плюс км. За първо състезание реших да се пусна на по-късия маршрут. Част от него ми е познат. Изглежда ми интересно, ще го видим. Затова нека тръгваме. Миналогодишното трасе продължаваше от тук надясно и влизаше в гората. Тази година обаче, защото е малко променен, продължаваме насам. Тук трябва да сме надясно. Ето там е. Качва контижа Кожур и оттам е се нагоре. После вече през Арбанаси и там ще има спускане. Аз сега го минавам колко опознавателно пък. Някой друг пък ще умине и за време. Има време до 13. Тая гледам, че прената поспадна, може да съм е пукнал някъде. С вътрешно. Здравейте! Как трасе? Ще го бъде, да.
следваш. Прав път ли се? Да, до хижата горе, качи и после към Арбанаси. Да. Казаха, че може да спи дирелиори долу при линията. Волни по нападе. Там по да. Линията и реката е знаеш ли какво? Минахме, да, там още малко не е да оправя. Всичко. Почти сме на хижа Бюр. Сега ще ти кажа. Откакто сме тръгнали час и половина. Ами за съжаление не успях да завърша трасето. Точно когато излязох на Арбанаси и видях, че задната ми гума е спукана, предната ми вече беше спукана, спадаше, помпах я от време на време, но задната спадна твърде бързо, трябваше да се спусна към Търново, добре, че поне бях близо. Ще мина трасето някой друг път, може би с приятел. Сега срещнах се с този човек, двамата търсихме на къде продължава трасето, успяхме да го намерим. Беше добре, той продължи, аз трябваше да се прибера и така. Буквално за около час успях да си залепя и двете гуми, да ги напомпам. Вече колелото е готово, много ми се искаше да не се беше случило така, но за съжаление се случат и такива неща. Обаче искам да завършим клипа все пак по подобаващ начин. Затова сега ще хапна, малко ще почина и ще направя още едно каране. Този път ще отида до село Леденик. Цялото село е на един голям баир. Ще се опитам да си направя рекордна скорост. Сега рекорда ми за най-бързо спускане е 62 км в час. Ще опитам да го подобря. Затова ще се видим след малко.
Ами, това беше, хора. Надявам се да ви е харесало. Ще има още някой друг клип по темата с Търново утре. И ще се видим следващия път.